Вие сте машини, бе! Вие сте машини! Няма какво ви обяснявам. За 5 секунди станаха нещата. Благодаря ви много. Вие сте уникални тази вечер. Специално всичко се случва само заради вас и заради талантите на младежта, на спорта и на пеенето. Сега ще изпеем на песен, да изпеем заедно, така че пускай да дадеш. Дай му. Айде. Айде, бейби. Готови ли сме?